Здравейте хора, аз съм Шпионина и днес играем малко в PvP България. И тук сме се развили малко, това е Холмени Бедрок. Кажете хай на нека да кажете хай. Сега ще скочиме. Няма много айтеми, затова скочиме някакво каска. Така и така ще скочиме. Преди малко ми биха. Тук имам някакви сетове. После ще скочиме. Шорт, тук нещо. Така. Тук гладенки. Така. Така имам хубава дупка, тук съм елит, както сте видяли. Скочим един път дупката и ще... Така, загладенки. Чакай, че някаква дупка. Така нека изпиеме, нека скочи. Така нека шифнем, защото... Така... Съм някакви скочиха и също да видим. Така е рамки някакви. Моли. Хел. Ако ме бил. Ой, ти умирай. Така. Бил. Така, напълнихме сайта ми. Така, пушим, скачваме. Като, колко време. Беда. Така. Си измъкне само това. Така, супер. Измъкнахме се. Който мисля, че имам клан, нямам клан. Който искат да живее с мен, няма смисъл. Толкова ме на един тим. Ако демонка има да. Също се надявам да умри. Тази нова е на хил. Аре. Хил. Стана бе. Нещо ми се бъгна хора. Ето кителит. Кителит. Не мисля 7 часа. Канал. Така, не го кажем канал. Да, хора, това ще е за клипа. Надявам се ви е харесал. Ще има още клипчета в PvP България. И до скоро.